представители на медиите. Казвам се Данаил Вълков и съм председател на борда на директорите на градската спорта в Варна. Благодарим за вашето присъствие на този брифинг, който е организиран от ръководството. В последно време сме свидетели на едно повишено фокусиране върху градски транспорт. Тук сме да заявим, че голяма част от информацията, която беше изнесена през последните седмици в медиите, в социалните мрежи, в публичното пространство, не отговаря на истината. И ще помоля от тук нататък господин Антонов, изпълнителен директор на градски транспорт ЕАД, да внесе повече детайли. Данаил, нали? Да. Здравейте от мен, добре дошли. Последните месеци живеем така и работим в една малко по-нестандартна обстановка. Обстановка, която е породена от повишено внимание на институции на медии относно дейността на градски транспорт. Поканихме ви, за да кажем нашите позиции, не да влизаме в някакъв обяснителен режим с общинска администрация. Целта на това, на този брифинг, е да кажем ясно, че ние искаме диалог и решаване на проблемите, които са пред градски транспорт, на визията, развитието и всичко, което касае обществения превоз на град Варна. Ние не сме чужди. Ние сме градски транспорт на Варна. И ние искаме да работим в едни по-спокойни и по-добри условия. Всички въпроси, които ще се решават сега и за бъдеще, са дело както на градски транспорт, на неговото ръководство, така и на общинска администрация, така и на общински съвет. Това, което ние искаме, да има диалог с общинската администрация, а такъв към момента няма. Стигнахме до тук, че да кореспондираме с администрацията, с изключение на частични случаи, чрез медии. Това според нас не е нормално общуване с администрацията. В този аспект на мисли бих казал, че миналата година, декември месец и тази година, предния месец, два пъти администрацията се среща с синдикалните организации, с две от синдикалните организации, ние имаме още пет, и с наши служители. Там е изразена позиция на синдикати и на наши служители. Нашата позиция по въпросите на градски транспорт не е чута. И до този момент ние не сме казали какви са проблемите, пътища за решаване, какво сме направили до тук, какво предстои. Така че нашето желание да се възобнови диалог. Може ли да питам, вчера господин Христо Рафаилов ми каза, че няколко пъти са ви поискали информация, свързана с заплащането, щатното разписание, но ви отказвате всякакъв достъп до информация, това е едно. И второ, това, че общината, макар че сте ЕАД, съвсем наскоро ви е привело през октомври 3 милиона и 600, беше или 400, а сте реализирали икономно въвлеченето на електроавтобусите и се чуди откъде идва тази дупка в бюджет. Тези две неща. Ще стигнем до там, госпожо Стоянова, просто ще помоля. Да, ще има конкретика, няма проблем. Да. Понеже стана голям въпрос за нашите заплати на ръководството, ето го моя фиш, няма нищо, което да бъде секретно. Заплатата ми, която е 4744 лева за месец септември, чистата заплата. Ние не ги определяме заплатите. Заплатата на член на борда на директорите е 1595 лева чисто. За да няма спекулации по тези въпроси. А колко е члена? 4 плюс 1 аз. 5 члена. За да няма спекулации. Така,
Що се отнася до икономическата рамка? Вярно е, изтъкне заемообразен кредит от община Варна в размер на 2 милиона лева, за да покриваме наши задължения, които няма как да не плащаме. За 9 месече имаме непокриване, т.е. недофинансиране на дружеството. 1,5 милиона от държавните субсидии и 500 хиляди от община Варна. Тези 2 милиона, които ни бяха дадени, те бяха, защото трябваше да финансираме дружеството и да сплащаме сметки. Малко по-късно ще ви изнеса информация какви сметки плащаме, какви разходи имаме, защото се тиражират пак едни недостатъчно ясни цифри. Само задължения към кого са тези? Към доставчици, към кого? Не, не, ще ви ги кажа всичките. Така. Какъв е проблема? Ние от община Варна получаваме това, което го имаме. Като задължение те ни го дават. Проблема е, че финансирането на дружеството се осъществява както от община Варна, така и от държавата. Дружеството не получава печалба, т.е. няма приходи. Дружеството няма приходите, които трябва да бъдат осигурени от държавата. Говоря сега за 9 месечен път. Това изравняване, което ще дойде от този 1,5 милиона, то ще дойде на края на година. Т.е. края на декември, когато изравняваме годината. Тези пари, които чакаме от държавата, значи те идват на 3 месечи. В края на годината ще дойде до 4-то 3 месечи. Но нас тези пари, които са за финансиране на дружеството, няма как да плащаме гориво, топ, за страховки, заплати, които да дойдат в края на годината да ги платим. При нас разходите са месец за месец. Тоест, ние имаме недофинансиране и неритмично финансиране. Оттам идват по-големите проблеми на дружеството. За да влизаме... Ще не ми додам. За да влезем в някакъв ритъм, има три момента, върху които трябва да се спрем. Първо, приключване на годината, основно без задължение към НАП. Защото всяко едно задължение към НАП, първо към 14-то число, 90-то, 24-то отива на осигуровките. Тези неща трябва да се плащат, защото в противен случай ни блокира НАП, няма разплащане. Приключвайки годината с незадължение, осигурява по-нататъчното добро финансиране. Стигаме до 1 януари. Какво става? Няма бюджет държавен, няма бюджет на община, няма икономическа рамка. И на 12 от предния бюджет. Няма пари. Нашите сметки обаче стоят. След малко като ви ги прочита, ще разберете. 4 милиона и 300 е ориентировъчно издръжката на дружество на месец. Колко служители? 700 служители. Тоест, втория момент, който аз акцентирам, осигуряване на средства за първото тримесечие, до влизането в държавен бюджет, икономическа рамка. Как ние да съществуваме, как да разплащаме, какво става? Искаме аванс. Искаме втори аванс. Съответно, бъдем сочени с пръст. Те искат ей си какво. Ние не искаме за. Ние искаме за дружество. Трябва да се разбере. Ние няма как да разплащаме и няма как да съществуваме. Защото горивото, когато не го платим, ще ми го спрат. Като не платим газта, ще ми го спрат. Като не платим тока, ще ми спрат. Ние няма откъде да ги вземем. Нашето финансиране, аз ви го казах какво е. И тъй нещо трябва да бъде ясно на всички. Защото много е лесно да сочиш някого с пръст, а да не знаеш какво стои от другата страна. Ние нямаме скрити неща. То няма какво да крием, разбирате ли. Просто има неща, които трябва да
да се разбират от всички. В тая връзка, какво правим? Април месец внесохме доклад в Общински съвет, който беше разгледан на комисия по транспорт. Там отчетохме изпълнението на бизнес програмата, отчетохме изпълнението на финансовата рамка, дадохме 5 предложения за оздравяване на дружеството в този доклад. На тази комисия беше прието да влезем във връзка с банкови институции за теглене на кредит. По-късно ще дам думата на господин Генчев, тъй като той беше упълномощен от борда на директорите, да отиде по банките, да търси, да гледа и така нататък. Господин Рафаилов също го прие при сърце. Тогава искахме да теглим 10 милиона, за да рефинансираме стария кредит, който е останал вече около 2 милиона и половина, да изчистим 5 милиона и половина задължения, да излезем на чисто на края на годината и да стартираме дружеството по нов начин. Така или иначе, това нещо не се осъществи. Господин Генчев след малко ще каже такива въпроси. Аз ще продължа нататък. Така. Какво правим към момента? Търсим вариант за овърдрафт. Сега да не съобщавам банка и така нататък, защото няма да е коректно. С който ние да направим буфер. Този буфер да ни послужи в първите месеци на годината, за да имаме варианти за финансиране. Защото преди малко споменах, че първите 3 месеца, както и последните месеци, също са, да, са доста така трудни за оцеляване. Тоест, търсим вариант за буфер. Какво сме направили друго? Има план за изграждане на община Варна, те наречения ПИРО. В него още в бизнес програмата, която я правихме преди 2 години, сме заложили няколко момента, които да имат и ефект икономически, които да подобрят и социалното положение. Соларни инсталации за захранване на зарядните станции, които са 60 на брой тука и 2 имаме бързо зарядни на 2 лъщача. Така или иначе, тая инвестиция беше около 2 милиона. Ние нямаме възможност, искахме от този кредит да заделим пари, да я изградим, която щеше да си върне парите. Така или иначе, не успяхме. Причините за неотпускане на кредит са друга тема. Но отоплението на тролейбусно депо, това, което беше засегнато там в едни разговори, така, няма да ги коментирам, не е това предмет на нашата среща. Има го в ПИРО. Програма, която е пред финализиране за улесняване работата на наряда и за равномерно разпределение на работата на водачите. Ремонт и изграждане на нова диспетчерна стая. Авария на автомобил и автовишка за контактната мрежа. Всички сте свидетели с такъв стар чавдар, когато се наложи евакуиране нашите автобуси. Има един ман оранжев, който сте го виждали да работи по контактната мрежа, който е от 1974 година. Ние нямаме сами възможност да ги купим тези неща. Изградихме видеонаблюдение, основно на 2 етапа, горе на централния плац, където спират автобусите. Сега и двата са завършени. Що се отнася до оптимизацията? Това не е процес, който беше в последната седмица, която се тиражираш, или последния месец. Сега само ще ви прочита в последните 2 години колко човека са излезли, пак поради пенсиониране,
А някой един единствен имаше само за съкращаване на длъжността, след като всичко премина към ТАСУ, той е заместник главния счетоводител при година и половина, го съкратихме като длъжност, защото отпадна необходимостта. Пожарникарът се пенсионира, той беше на 4 часа. В контролно бюро един също се пенсионира. Радиометрист един се пенсионира, дърводелеца лекар му пръс почина, не сме назначавали. Кол-центъра един по-малко, в склада един по-малко, един юрист по-малко, дърводелец по-малко. Зарядчици на колонки, които бяха на ТУ и отговаряха 8 човека и те заминаха. Колко общо са? Един, два, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, 18, 19 човека в времето. А шофьорите? Всички те са пенсионирани. Да, да, да. А шофьори? Има починали, съжалявам. Да. Шофьори какво? Колко са и колко е недоски? На шофьори? По щат са 401, в момента имаме 359. Радостното е за шофьорите, че в последно време има добър интерес и така доста 4-5 човека вече идват в последните, де се казва, 2 седмици. Какво направихме с водачите? Хайде да го кажем още веднъж. Първо тръгнахме поради недостига. Вярваме, че увеличението на заплатите и то оказа така плодотворно влияние върху набирането на кадри, но общо взето набирането на кадри като водачите е доста така проблем. Какво направихме? Първо, свързахме се с бюрото по труда. Там търсихме кадър. Недостатъчно успешно. След това и започнахме с обяви. Първо, безплатни, известно, имаше покачване. След това почнахме с платените обяви, там вече имахме малко по-голям интерес. Във връзка с това, започнахме собствено обучение и произвеждане на кадри. Сключвахме договор с автошкола, без да казвам имената. И там обучавахме кадри, като поемахме разходите за обучение, които водачите в последствие сключваха 3-годишен договор с нас. И продължаваме тази позиция, както за автобусите, така и за тролейбите. За тролейбите е малко по-сложно, защото там първо трябва да има категория D, за да управлява автобус и после 103 за тролейбите. Но пак има интерес и продължаваме пак и в тая насока. През септември, след като вече обстановката започна да нараства, не можем да изтегнем кредит, не можем, така че няма нищо случайно в това, което ни така се тиражира, не казвам обвинявам. Тогава на заседание на борда на директорите решихме хората, които са дали, има хора, които са работят от 40 години тук в дружеството. Придобили са право на пенсия. Решихме да им отдадем заслуженото да минат, нали, в пенсия. Тоест, ние с този акт... Уволнение не е имало на действие. Не е имало уволнение, разбира се. Това са само... Не, няма такова нещо. Само пенсион. Хора придобили право на пенсия. Дори има хора, които са пенсионирани. Тоест, не, ние ги, те са пенсионирани. А защо тази информация не сте я предоставили, както на нас ние казвате, за да... Ама защо? За да не е предоставена. Предоставена. Предоставена е прасена до мен. Всичко е предоставено. Ние нищо не крием. Ние си участник през конкурс. Ние не искаме да влизаме в излишна полемика с администрация. Не, господин Филов казва, че няколко пъти са поискали щатното разписание и заплатите. Стигнем до там. Да, стигнем до там. Не, спокойност е нас. Не ни касаят. Кое ви касаят? Касаят е това, за което е дебата. Въпросът, който зададат от общата, ви да им отговорите и обратното. Така. За икономиите на средства, следствие електроавтобусите, за ето това, което... Добре, там ще дам думата на господин Галко Бани. Според тях ли се е реализирала голяма економия от това? Добре, така. Що се отнася до информацията? В същото време тече один. И той сега? Да. Цялата информация, всичко каквото са поискали, сме я дали. Истината е, че имаше брожения, които казват хората нашите, не искаме личните ни данни.
Ами, че няма и директор да им доведе. Господин Недялков е главен счетоводител на дружност. Като напишеш длъжността главен счетоводител с заплата и с дължност. Да се лечете ги ключните кое? И само заплатите оставят. Ама не това казвам. Той е един. Всички знаят кой е главен счетоводител. Плюс ми ние не крием нищо. Ние сме го дали. Господин Антонов, тя моята заплата не е тая на тип. Ма не, може си ти да платиш. Те всички. Повечето шофьори взимат по-малко, не е там проблема. Проблема е, че ние тази информация сме предоставили на аудитното звено, където имаме задължение по закон. Така че тиражираме на такива неща, че не сме дали данни, не отговарят на истината. Тези данни са предоставени. Аудитното звено беше цяла седмица на проверка. Те влязаха в така наречената секретна секция, която те взели. Отделението ни получиха пълен достъп до заплати, до фишове, и до рекапитулации, до абсолютно всичко, до досиета в личен състав. Така че тази информация беше предоставена на компетентния орган, който може да я получи по законен ред. Компетентния орган също е аудитното звено. Така, сега давам думата на господин Недялков, който ще внесе малко потомните ради. Само да допълня нещо, преди да почна от това. Пак се тиражира нещо, че ще искаме втори заем пак от община. Нека да го дойде, кажа, после ще се върнем. Само да го кажа. Добре, добре. Каза, че през може преди два дни се е платил, имали сте някаква среща, не знам точно. Да, точно. Да, и сте заявили, че вероятно много 2 милиона може да се. Да, нали това искам да кажа. Еми добре, но ето пак ще се обръща само това. Така. Преди малко казах, че за 9-месечието имаме недофинансирани 2 милиона. Тези пари ще дойдат на края на година. С тези 2 милиона ни покриваме разходите, които бяха до сега. От тук нататък, след малко ще ви прочета, преди да започнем, ще ви прочета какви разходи имаме и за кое колко плащаме. Общо не трябва. Не, детално, за да е ясно, за да се вижда. То е ясно само на вас. Трябва по-общо, нали, за публика. Добре, добре. Да. Добре, издръжката на дружеството е 4 милиона 300 хиляди на месец. Откъде идват тези пари? Тези пари идват половината от държавата, половината от общината. От държавата обаче и не генерират приход. Не го прекъсвай, заправим запис. Да, не генерират приход. Питам дали генерират приход. Да изчакам. Тоест, ние генерираме приход на базата на договора за обществен превоз на пътници, сключен с общината. А плащате ли на километър, извинявайте? Да, на километър. Така. И понеже тези пари от държавата ще дойдат на края на годината, т.е. с изравняване. И там има разпределение от централния бюджет. А ние какво да правим? Октомври, ноември, те ще дойдат на края на декември. Само ще вметна едно нещо. Миналата година, на 22 декември, когато трябваше да хората се заминаха и почнаха да празнуват, той беше последния работен ден, ние си скубахме косите, защото трябваше да превеждаме пари за гориво. И 10 дена ще ни останем без гориво, точно поради тези неща. И в последния момент превеждахме пари за гориво, важни косът. Благодаря им, че в последния момент намериха решение, платихме горивото и 10 дена, докато бяха всичките празници, осигурихме горивото. Благодаря им. Така, ако искате, мога да ви прочета кое колко е разход на месец. Ако някой да каже на икономиите след като са въведени. Драго ми дал. Започваме. Здравейте, Драгомир Недялков се казвам, главен счетоводител съм на градски транспорт.
Здравейте, Драгомир Недялков се казвам, главен щурист съм на Грасата 125-та година. Искам да коментирам въпрос на госпожа Стоянова относно икономите направени през 2020-та спрямо 2023-та. Те са в размер на 1 900 000 лева към момента, като икономията се изразява в това, че за 2023-та година от януари до септември са направени 10 милиона и 350 хиляди лева разходи за електроенергия, гориво и резервни части, а за тази година, за същия период 2024 година, за същите разходи са направени 8 милиона 451 хиляди, което е приблизително 1 900 хиляди лева по-малко направени разходи, които се дължи, нали, на въвеждането на електрическите автобуси. Защото те реално погледнат от началото на годината до момента оперират и 9 месеца вече генерираме тази икономия. Тук защо се получава полемиката и да отговоря на господин Рафилов или на колегите от администрация, защо те търсят ни 4 милиона и половина, къде са? Те 4 милиона и половина веднага могат да отговоря, че в началото на годината общинската администрация и общинския съвет подписа с синдикатите и ръководството на градски транспорт един план за увеличение на заплатите, с който се целеше да се осигурят по-нормални условия на труд, да се осигурят водачи. Така беше схемата следната. Тя е описана в това споразумение, което мисля, че медиите го имат. Първоначално от 1 март беше увеличено 370 щатната заплата на всеки водач, 230 на всеки служител, като се акцентираше на това, че градски транспорт има проблем с водачите. Следващата стъпка беше от 1 септември, където всички щатни заплати се увеличиха с 10%. Тогава, като правихме разчета и където общинските съветници авторизираха 4 милиона рамката, имаше планирано 29 милиона и почти 30 милиона разходи за заплати и персонал, но в тази рамка договора за обществен превоз не предоставя възможността да се прогнозират бъдещи разходи, които се различават от предходната година. За това ръководството нямаше как да предвиди още 1,5 милиона, които реално погледнато са около 1,2 милиона. Това са натрупванията за зелен труд на водачите. Знаете ли, че нашите водачи имат над 150-200 часа зелен труд, защото компенсират липсата на тези 50 водача по щатно разписание. Затова реално погледнато фонда за заплати по икономическа рамка за 2024 спрямо 2023 година е увеличен с 5 милиона и 500 хиляди лева. Към тези 5 милиона и 500 хиляди, като прибавим този 1 милион и 200, които ще бъдат с годишното изравняване, от тях махнем 2 милиона икономия, ето ги 4 милиона и половина, които търсят колегите от администрацията. Те не са скрити, не са откраднати, не са занесли в някоя офшорка, те са изхарчени за заплати на работниците, служителите, електроенергия, газ, ток и всяки други консумативи, които регулярно подаваме всеки месец към общината и всеки месец пишем писма, където всяко, за искам да обясня тук и да уточня още нещо. За всеки разход в градски транспорт има документ, било то фактура, било то разчетно платежна ведомост, било то застрахователна полица. И всеки разход е разчетен и разходван спрямо законодателството да действаща в Република България. Благодаря. А вие това казвате ли на общината? Никой. Кой да ни го иска? Ние нямаме диалог с тях. Аз няма да коментирам диалога. Добре, искам само да разбера следното. Към момента, днешна дата, 23-ти, колко са задължения с възможността, колко трябва да бъдат до края на годината с тези пари, които очаквате, естествено те счетоводно ще паднат просто. Вие си ги имате, нали, те ги нямате физически тези пари, колко ще бъдат? С колко ще приключите края на годината, като за минус или с плюс или на... Значи, ако всичко е нормално, тези 5 милиона, които са, те ще си останат. Ние няма да имаме други... Значи, към края на годината ще имате минус, ще бъдете на минус 5 милиона, как го разбирам? 5 милиона ще бъдат необслужените просрочени. Необслужените просрочени е края на годината. Така, да. Така. В случая интересуваме следното. Ако често хипотетично. Ви бяха отпуснали тези 10 милиона, нали така? 10 да. Милиона искахте. Да. Ще колко да бъдете? На нула. 10 милиона. Сумничтя. Значи трябва да изчистите тези 5. Да. Така и остава 5 милиона пак на сад. Значи каква е разлика? Разликата е следната. Тези просрочия забавят дейността на дружеството. Ние взимаме аванси и плащаме текущи просрочия. Значи този кредит или увеличение на капитала си е следното нещо. Тези 5 милиона просрочени задължения се вземат, да отговоря ли смисъл? Да. Тези 10 милиона, те се разсрочват примерно за 3 или 5 години, където вече, да, ясно.
И значи вече... Ще почнете пък новия кредит да погасявате. Да, но той си е планиран, той ще се покрие от общината, нали, както бяха първоначалните ангажименти. И при една нормална работеща икономическа рамка нямаме тези задължения. Ние сега изплащаме кредит, реално погледнато, но той не минава през рамката. Така че този кредит се ли за способстването на нормалната дейност от дружеството. Той е, така да се каже, спасителен. Тези просрочия няма да се наваксат през икономическата рамка. Те вчера съветниците от Продължаваме промяната ви поискаха оставката на борда и на изпълнителния директор, поради това, че и те не получавали информация. Вие с общински съветници срещали ли сте се, господин Антон? Общински съветници, когато има общински съвет, когато има комисии, винаги сме присъствали. И на комисии. И на комисиите също сме присъствали. А писмено нещо, ако ви поискат? Ами не знам, за да ви кажа... Ей, сега има едно писмо от... Кодиране доклад, кодиране доклад до комисията по транспорт, има кодиран доклад, който аз съм разписал с името си и с данни, които са извлечени от нашите свободни регистри. Така че е смисъл... Сега ще научим в един час, да... Искате да кажете, че в... Значи, пак повтаряме доклад. На края на годината... Ще бъдете 5 милиона на минус. Ако обаче имате и тези 50 шофьора, които не ви достигат, щяхте да бъдете повече на минус, нали така? Чисто математически... Щяхме да бъдем по-малко на минус. Защо малко, защото един шофьор, примерно, ако струва 4000 лева, 3000 лева. Да. Извънредният труд, тези часове, ако ги вложи, извънредно струват 6000. Извънредният труд, допълват разписание. С 90%... Аз също имам въпрос. Само от една политическа партия ли получите? Извинявайте, аз имам въпрос. Само от една политическа партия ли получите питане? Какво да? Само от една политическа партия ли получихте питане за информация за градски транспорт? Ние конкретно към нас, към този момент, тук не сме получавали питане. Имаме едно писмо от една госпожа, която не уточнява дали е политическо лице или какво. Как се казва? Трябва да проверя там. Ама от общинския съвет? Не мога да кажа сега, трябва да проверя какво се казва. Но ще ви бъде отговоря, но и на нея. Какво сме направили, макар че аз всичко, което ще ви отговоря на нея, сме го направили.